Георги, пред 30 години Бугария стана првата земја што ја призна независноста на тогашната Република Македонија. Но ѕидовите меѓу двете земји продолжуваат да бидат таму како што беа изградени претходно. Што ќе им порачаш тебе како еден нормален човек, еден обичен човек од Бугарија, што ќе им порачаш на политичарите од двете страни на границата? Аз много се надявах на договора за приятелство и добросъседство. И отначало си вярвах, че политиците са озрели да направят нещо повече. Да скършат омертата и да разбият тия зидове. Само, че ние видяхме за 4 години и половина, че договорът не работи поради различни причини. Иначе в него е казано много ясно и това е, аз друго няма какво да им поръчам, да се създават възможности за културни връзки, за взаимодействие, за най-различни културни, социални и икономически взаимодействия между двете държави, между бизнесите от двете държави, между артистите и хората на културата от Македония и България. Те нещата не са открити вчера или оня ден. Те се знаят от много време. Колкото повече комуникация има, колкото повече взаимодействие има, толкова по-лесно се случва всичко. И по-лесно се намира общия език, по-лесно се намира темата за разговори, за среща. Не можеш да мразиш хора, които познаваш. Нашите общества не се познават. Аз за това ти казвам колко е важно, че по-добре е да има Коридор 8 с неговия малък успех, нашият подкаст, отколкото да го нямаше. Всеки епизод го гледат няколко стотин гледачи. И това е нещо. Не можем да мразим хора, които познаваме, с които сме разговаряли човешки, с които сме сядали на една маса. И ако това се случва масово във всички сфери на живота, да има комуникация, да има взаимодействие, да има сътрудничество, тогава нещата ще се получат. Но това е едното измерение. Това ти го казвам като нормален човек, като обикновен човек, който нито има власт, нито има лостове и механизми за влияние. Сега като психолог и като политолог ще ти кажа и още нещо, което за мен е важно, от което не бива да се бяга. То е свързано с темата за табутата и за митовете. Трябва да се стигне до някакъв вид национално помирение. За да може да се разрушат тия зидове, първо трябва да сме наясно и трябва да си го кажем честно. Кой, кога, как и защо ги вдигна тия зидове между Македония и България. Защо ги има, кой ги поддържа, какви са неговите цели, политически амбиции, геополитически връзки. Този зид не е случайно сложен между нашите общества и не случайно се поддържа и сега. И трябва да се каже честно, кой, в кой момент, защо го направи, как го направи, как днеска го има този зид. Защото този зид може да е скрит зад много хубави рисунки на него, с хубави бои да е нашарен и да е много красив, например като графити нещо. Викаш, това е направо произведение на изкуството. Ама зид ли е? Зид е. Като е висок и дебел, не можеш да го прескочиш този зид. И когато някой го поддържа през цялото време. Тъй, че ние трябва да сме честни и да кажем защо го има зида. Кой го постави в какъв момент. На какви амбиции и цели служи този зид между Македония и България. И другото е, наистина трябва да го има помирението. А помирение значи, и то е свързано с табутата. България направи своето помирение с турците в България. Имали сме лоши моменти, историята е добре позната. 5 века едно, после друго, войни. Но днеска сме, да кажа, в добри отношения, гражданите на държавата, независимо от какъв етнос сме. Македония това, което има да разчисти, и това го казвам отново в светлината на тези класифицирани доклади на CIA. Значи много такива доклади се появяват и все повече има от външни източници, които говорят за кървава разправа с българите
в Македония с българските активисти в края на 40-те и началото на 50-те години. Това е табу, което се е крило. Но потомците на тия хора, много от тях са още в България. Но не смеят да кажат, в Македония, извинявай. Но те не смеят да кажат, ами, моя дядо, защото то е срамно. Моя дядо е бил патриот, моя дядо е бил в сръбските затвори като българин, той е бил кмет на, да речеме, на Охрид по време на българската окупация. Той е бил добър македонски патриот, но е бил и добър българин. Сякаш тия двете не могат да бъдат заедно. И това е една много силна травма. Неотдавна имаше един скандал покрай местните избори за градоначалник на Скопие. И няма да коментирам политиката, но един човек на висока публична длъжност в Македония написа много интересен пост в Фейсбук. Той написа, да, моите родители са освестени българи, ама аз се чувствам македонец. Разбира се, то е негово право и затова казвам, че България признава правото на самоопределение на всеки човек в Македония. Но коя е била тази обществена среда, това обществено разположение на духа, тази култура, която е създавана през филми, литература, поговорки, които се ширят, като например бугарска работа, избугари се и така нататък. Бугарките чинат две цървени. И тия работи, които се предават през генерации, те създават среда обществена, култура, в която не само, че не е престижно човек да каже аз имам български корени, то направо е срамно. Ето с тази некрасива истина трябва да се срещне македонското общество. И това няма нищо общо с наследството на живковизма. Българското общество се срещна с наследството на живковизма и се разправя с него. И имаме още да се разправяме с него. Защото комунизмът е една илюзия, която създава реални проблеми и ние днеска теглиме хомота на това наследство. Македонското общество трябва да се срещне с наследството на кулешевизма, темповизма, както щете ги наречете. И това ще направи истинското помирение, историческото помирение в македонското общество. Да могат хората да се кажат честно истините, както сме ги казали в България за много работи вече. И не са красиви, но сме ги казали. Гоше, каков е патот според тебе да се победи таа наметната омраза, тој изграден зид? Каков е патот да биде срушен? Ти спомна со повеќе комуникација, со повеќе контакти. Дали според тебе политичарите не работат како работат политичарите на тоа поле? Јас мислам дека уште треба да се трудиме ние самите, да не чекаме на нив, да правиме проекти за тоа како да се зближиме повеќе. Но останува прашањето за омразата. Не можеме лесно да ја победиме нејзија. Според тебе како може да се случи тоа? Омразата е дял от табутата, от митовете. Омразата стана защитен механизъм и политиците я използват. Между другото, това, което виждаме, че обикновените македонци и българи, и ти го виждаш, които участват в Коридор 8 в нашия подкаст, могат да говорят много спокойно и приятелски. Но хайде, може би все пак ние сме с единици. Аз обаче съм сигурен, че и психологията го казва това. Социалният контекст формира поведението на човек. В една среда човек се държи по един начин, в друга среда и при други условия човек може да се държи по друг начин. Ние трябва да създаваме нова среда. Нова среда, в която да може да се случва тази комуникация. Но трябва да го искаме от политиците. Защото нас ни гледат няколко стотин човека на YouTube, на записа. Ама големите медии, по които говорят политиците и много пъти говорят неистини, ги гледат милиони. Затова омразата, зидът, табутата трябва да имат политическо решение. За жал, такава е ситуацията, но това е да имаш държава. А политиците си имат наистина личните амбиции. И не винаги работят в полза на обществото, но използват обществото
Кажи Така ми, че, извини, пак те прекинав. Продължи. не, това е. Каква е твоята поръка към гледачите на Хайд Парк? Имаш честа да бидеш првиот гостин на нашата скромна емисия. Аз нали ти казвам, че съм толкова обикновен човек и не се имам за някой, който да казва някакви големи неща. Да чак и да пораки. Но мисля, че всеки от нас може да се опитва да прави обществото, в което живее, малко по-добро. То стига до това да култивираме тая доброта в нашите всекидневни отношения. Като отидеш в продавницата да си купиш нещо, да поздравиш, да кажеш добър ден или здравейте, накрая да кажеш довиждане. Като видиш някой човек, дори да не сте добри познати, да му се усмихнеш, да му кажеш здравейте. Като срещнеш потребител, който има различни, например на социалните мрежи, потребител, който има различни политически позиции, да не го напсуваш, да не му отговаряш на провокациите с лошо, да запазиш един добър тон. Ако ние търсиме доброто в себе си и го показваме на другите, има по-голям шанс и те да не покажат своето добро. За мен това е, което ние можем да правим като обикновени хора. Ние си имаме нашата вътрешна борба. Аз само това много приказвам, ще ме извиняваш, после има да режеш, сигурно. Понеже срещам много хора, дето искат някакви големи социални промени. И викат, и политиците това, политиците това, или имат някакви такива вече рамки, в които мислят. Ние можем да правим малки промени. Ние сме обикновени хора, малки работи в нашия всекидневен живот. И за мен това е. Както го е казал Махатма Ганди, бъди промяната, която искаш да видиш в света. Ти благодарам, Гоше, за това гостуване. За мен беше голема чест, што беше мој прв гостин во емисијата. И аз ти благодаря. Се најдуваме во село Селце, Прилепско. Се најдуваме на селските гробишта, каде што е гробот на војводата Никола Каранџулов и неговиот другар Пешталевецот заедно со Иван Робев. Тоа се тројца македонски комити загинати во борбата со турците на 28 јуни 1904 година во местноста Црмени стени во близина на Селце. Војводата Каранџулов е една од блескавите личности на македонското слободително движење и на внатрешната Македоно-Одринска револуционерна организација. Образован, завршил педагошко училиште во Загреб, човек со буен карактер и темперамент, од најраните години во животот во младоста ја поминува оддаден на идеите за слободна и независна Македонија. Никола Каранџулов времето, критичното време на Илинденското востание го поминува во Битолскиот затвор. Уапсен е претходно од турската власт и успева да побегне од затворот 1904 година преку еден прокопан канал од затворот до реката Драгор во Битол, од каде што го напушта и доаѓа во Прилеп. Ја води четата на ВМРО, своевремено води и ревизион на чета и како што вообичаено се случува пошто едно предавство извршено од страна на соработниците на турската власт, опколен е во селото Селце, Прилепско, и во нерамна борба даваат со четата на Петар Ацев, даваат 3 жртви, една од нив е и војводата Каранџулов. Во борбата со турците тој е меѓу првите погоден е во рветот и останува да лежи неподвижен.
Војводата Петар Рацев се простува со него и му остава еден револвер за последно. Се знае за да изврши самоубиство. Меѓутоа, покасно еден од младите четници од село Велмеј доаѓа и вика дека војводата му рекол да го стрела право во глава, за да не падне жив во рацете на турците. Така привршува животот на војводата Никола Каранџулов и неговиот другар Димитар Пешталевец и Иван Робев. Треба да се каже дека ова е еден од подобро очуваните и запазени гробови на македонските револуционери. Крстот е оригиналниот, првиот од тоа време, кога се прави, кога селаните го закопуваат, тоа е вистинскиот крст, а сето ова другото е подоцна оправено и гробот е често посетуван од патриотите од Прилеп и Прилепско. Останува само да зажалиме за подзаборавените херои и борци, чии што гробови лежат насекаде низ Македонија и кои се посетуваат и ги почитуваат најмногу во времето на предизборни или партиски активности. Но и толку, понекогаш е доволно.